До сега не бях виждал такъв смартфон, а през ръцете ми са минали стотици. Това е Honor Robot Phone. Видяхме го на мобилния конгрес, но сега знаем всичко за него и вече е в ръката ми. Продажбите му в Китай започнаха на цена от около 1300 евро, но за жалост няма да го видим в Европа. И все пак, кое го прави толкова специален? На практика това е първият смартфон с 4D гимбъл за камерата. Той е с изключително лек и малък мотор и стабилизира основния 200 мегапикселов сензор. Когато рамото на гимбъла е прибрано, с камерата също може да се снима. Благодарение на AI асистента Йойо, камерата прави над 100 физически изражения, кима, надниква и дори танцува на музика. Чрез AI могат да се проследяват хора в реално време, което е от полза при влогове, видеоразговори или при предавания на живо в интернет. За видеото Honor си партнира с легендарната германска компания ARRI. Това добавя в телефона възможности за снимане в лог C3 профил и цветови корекции, както и специален филмов режим, който емулира камерите на ARRI. Телефонът е с компактен 6,3 инчов дисплей, има метален корпус и разчита на чипсет Snapdragon 8 Elite Gen 5. Всичко това се захранва от солидна батерия с капацитет 7060 мАч. А вие, бихте ли ползвали подобна джаджа?